Изворче започва тук и сега. Добре дошли в нашия музикален свят. И щом вече сте тук, останете с нас в следващите 30 минути. И този път имаме за вас достатъчно наброй народни песни и танци, с които да ви зарадваме. Започваме с първите песни за днес. Те са в изпълнение на солистите от Средно училище Любен Каравелов в град Пловдив. Да ги чуем! Не ми седи Султано, не ми седи Керколе, не ми седи Морина Портите, не ми седи Морина Портите, помети си Султано. Среща отново в град Ахисаря. Нека да започнем с представянето на децата, които са тук.
Децата, които виждате в момента, това са деца, възпитаници на средно училище Любен Каравелов с профил народно пеене, което непременно исках да спомена, тъй като това са деца изключително талантливи, подготвени са от много колеги музиканти, а тази година получиха невероятни отличия от вашия фестивал. С какъв репертуар се представиха? Всяко едно дете носи различен репертуар, изпълнява плюс бавни песни, които са изключителна трудност, показват умения, които децата са овладяли в доста дълъг период от време и със сигурност се представиха днеска блестящо, блестящо. Трябва да протича подготовката на един млад талант. Кои са основните неща, които следвате, за които внимавате при обучението на млад човек? При обучението на млад човек със сигурност трябва да влезеш първо в тона на детето, в тона на възрастта, с която ще работиш и трябва да разбираш от фолклора не само да разбираш, а и да харесваш, да обичаш, да чувстваш, да въздействаш. Така че си мисля, че е много важно да имаш контакта с децата, двупосочния контакт, те да харесват и да разбират това, което говориш, за да има ефект от цялата ни работа обща съвместна.
продължава. След толкова много песни, сега е ред на едно танцово изпълнение. То е за всички, които обичат народните танци. Като мен. И като мен. Да танцуваме тогава. Може, но нека първо представим участниците. Ние сме водещи. Имаме реплики за казване. Добре. И така, приятели. Моля, вижте танца на децата от Горно Оряховското село. Първомайци. Представяме ви детски танцов състав Майска китка. Сега преминаваме към рубриката Загадка. През март ще трябва да отговорите на въпрос, свързан с един български обичай.
Чуйте! Според традицията мартеницата се носи А под точка – до последния снеговалеж за годината. Б – до първото изкарване на овцете на паша. В – до пристигането на прелетните птици. И под точка Г – до прецъфтяването на кукичетата. Чухте нашия въпрос към вас за месец март. Ако се досещате за отговора, сега е момента да се запишете в координациите за връзка с екипа на Изворче. Адресът на Изворче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е izvorchetoklomba@abv.bg. Длъжни сме да напомним, че крайният срок за приемане на отговори е до края на месец март. Ще чакаме да ни пишете или да ни се обадите. Днес се радвахме на различни певчески и танцови изпълнения на деца от Пловдив и първомайци. Сега е време да завършим с танц от репертуара на бъдещите хореографи от хореографската паралелка на средно училище Емилиан Станев в град Велико Търново. Техни преподаватели са господин Валентин Хълваджиев и господин Ангел Личев. Завършваме с шопска сюита. Довиждане!